традиционното за нас отбелязване Световния ден на съня. Доста развълнуван, но и много горд от постигнатото. Искам да използвам момента, за да благодаря на екипа си за прекрасното представяне и за нещата, които правят. Част от което имате възможност да наблюдавате. Оставаме в най-хубавата атмосфера и в най-доброто усещане, там където се развива детската личност, за да имаме още веднъж с нота бене акцента и важността на това какви ангажименти имаме към нашето общество и към бъдещето. Трябва да си имаш за сънища бурканче.
Капака му отваряш и чакаш ти от мама. Приказка вълшебна, сполука най-голяма. За омагьосани юнаци и нощни самодиви. В танц красив се завъртели, като птици диви. Бърканчето събираш, сънища мистични, за гори зелени и творения различни. Скъсаните пантовки. Имало едно време. Живял някога един цар, който имал няколко дъщери, от коя е по-хубава. Вечер, щом си легнали да спят, царят заключвал вратата, защото виждал, че всяка сутрин пантовките им са скъсани и не можел да разбере как става това. Как да разгадая тайната на дъщерите си? Отиди и откари някой, който ще успее и ще го поплатя. Внимание, внимание! Кой ще разгадае тайната на принцесите? Който успее ще бъде поплатен и се заузени за една от тях, ама който се вземе и се провали, ще бъде жестоко наказан и прогонен. И ето, че съвсем скоро започваме да пристигат много принцове, решени да разкрият тайната. Но всички до един се проваляли, защото спивали през нощта и не успявали да проследят царските дъщери. Веднъж един беден момък решил да си пробва късмета, затова тръгнал към царството. По пътя си срещал магиосница, облечена като старица. Тя носила в себе си вълшебна торба. Благодаря ти, добри момко, за дето ми помогна. Накъде си тръгнал с тази бърза крачка? Към шашкото, бабо. Че какво ще дири там един бедняк като тебе? Искам ми се да разбера, що ще късат пантовките принцеси и да се ожена за една от тях. Ти си честно момче, с чисто сърце. Помогна ми и знак на благодарност ще ти дам това.
Ивана метал. Метнеш ли го на раменете си, на мига ще станеш невидим и ще можеш да проследиш принцесите. Благодаря ти, бабо, ще запомня добрината. Добър ден, Монко, какво те води насам? Искам да разкрия тайната на принцесите. Добре, но знай, че много преди те попитаха и никой не успя да я разгадае. Ако не успеем до утре сутрин, ще бъде жестоко наказан и прогонен. Вечерта, когато дошло време за сън, завели момъкът в отредената за него стая. Той си легнал и малко след това започнал да хърка, сякаш спял много дълбоко. Малко преди слънцето да изгрее, принцесите се сбогували с принцовете, докато се прибирали, момъкът изтичал напреде и легнал и захъркал. Сестрите събули скъсаните пантовки и си легнали.
смешен двореж, докато танцуваха с 3 принци. Вярно ли е това, дъщери мои? Да, татко. Браво, момче, ти разгада тайната на дъщерите ми и върна съня им. Сънят е важен, Шарло, за да сме здрави. Така е. Сте получи злато и ръката на най-голямата дъщеря. Ще живеете в дворече и вече всички ще спим спокойно. Лека нас миличъкта задава шпагетски хариста. В гората тъмна, под уния вуал самодиви танцуват. Вълшебен ритуал. Облечени в бяло, с венци по косите, играят без край. В сенките скрити. Танцуват край огън до късна зора. Песента им се носи като шепот в нощта. Гласовете им нежно привличат мълците и в сън сладък ги омайват те под звездите. Ела при нас, малко, сред нас поседни. Остави си грижите, затвори очи. И мълците слушат, очите им тежат в ритъма, тихо сърцата им топтят, сънят ги унасят песента шепти. На поляната заспиват под блестящи звезди. Щом слънцето грене, с първия лъч самодивите бягат, в мъгла се топят. Но в съня си остава магията жива, в сърцата на момците живее. Песента е красива.
нощем танцуват навън. Мамо, пак ли ще сънувам? Чуй, мило дете, самотивите имат сила вълшебна, който всяк се сприятели, сънищите магични сънува до зори. Затвори сега очи и не Василева, Десислава Бакалова, децата. Кой не вижда това? Габи Минчева, Петя Стаменова, да не пропусна някои специални благодарности. Искам да изразя и към Петя Симеонова, заместника ми по учебната дейност, на която споделихме най-хубавото нещо, което могат да покажат нашите деца. Затова са и номер 1 в града. Уважаеми малки колеги, уважаеми по-големи колеги, изключително съм развълнуван, Драго. Това е най-добрият ден на съня, който съм присъствал в град Варна. Медицински университет Варна чества този ден от 2015 година, но такова прекрасно изпълнение, такива декори, такива костюми, най-вече такава игра. Поклон пред вас, млади колеги, поклон пред вашите ръководители. Надявам се, тази сцена е много малка за вас и ако нямате нищо против, Драго, целият колектив, безкрайни благодарности, има много колеги от общината. До година тези наши малки колеги да представят този и друг, може би, спектакъл на по-голяма сцена. Те го заслужават и нашия град го заслужава това нещо, защото тази детска градина е първата в света, която преди няколко години отпразнува Деня на света. И това е факт. Не го казвам под влияние на някаква емоция. Искам да ви уверя, че малък репортаж ще бъде изпратен до Световната сънна асоциация и се надявам до година, когато те промоцират следващия ден на съня, част или клип, или снимки да влязат в световния обмен на нашата научна общност. И този спектакъл може да бъде изигран навсякъде по света, професионален, като певци, като актьорско майсторство
И ние подготвяме една конференция, вие всички сте поканени в началото на, т.е. в края на месец септември. Тя ще бъде отново посветена, доста научна част има, но тези малки приятели и колеги могат да изнесат този спектакъл пред много колеги от цял свят. Аз ще изпратя допълнителна информация на един от най-красивите места на Балканския полуостров, Свети Константин и Елена, ще се състои тази конференция. Така че заповядайте още веднъж, малки колеги. Вече успешни и много добри като хора личности подготвяме за училищната мрежа. Училищата, приемайте ги. Чакаме.